Ето, виж, сега. Здравейте! Здравейте! Това, което говорихме с министъра на туризма, и аз го обявих и съм в процес, вече организирано, поне в двата голями курорта, Слънчев бряг и Златни пясъци, да позиционираме по един дежурен 24-часов екип с оформяне на такъв пункт, който да поддържа спешността през летните месеци, не само до края на този сезон, а и за следващия. Това в краткия ми мандат, който вече е 14-ти ден, успях да го направя. Също така искам да видя докъде е стигнал проекта за спешната помощ. Ремонтите и организацията на спешните отдели. Сейчас как мы уже не видим, как это